Как на биологичния часовник на бебето ми още след раждането. Знаехте ли, че бебетата не се раждат с усещане за ден и нощ? Техният биологичен часовник се настройва едва около 4-тият месец, освен ако не им помогнете сами. Още от изписването ни от Надежда, ние поехме контрол над този процес. Вместо да оставим Александър да спи по 5-6 часа през деня, ние го будехме на всеки 3 часа за хранене. Така подавахме ясен сигнал на метаболизма му. Денят е за хранене, а нощта за почивка. По този начин ние изградихме неговия циркаден ритъм много по-рано от обичайното. Резултатът е това, че той спи по 8 часа нощем. Много майки се страхуват от регресията в 4-тия месец, но тя е страшна, само ако бебето няма режим. Когато структурата е изградена, мозъкът на бебето преминава през този скок много по-лесно, защото вече има стабилна основа и знае кога да спи. Не чакайте природата да си свърши работата на 4-тия месец. Възпитайте усещането за ден и нощ в детето си още от първия ден.